Добър ден! Искам да се включа пак, за да поговорим за баховите и австралийските есенции, също и за квантовите практики. Защото аз имам огромен резултат и след като е преминал през мен, през моята опитност, усещам, че желая да споделям с хората. Просто да знаят, да разкажа как действат, как помагат и вече всеки лично за себе си преценява дали желая да се възползва от тези практики и есенциите. Давам пример. Също така се занимавам с почитане на аборти. Огромно удоволствие ми доставя и го считам за моя мисия. Някой ще си каже или може би няма да си каже. Това не е тема, която така открито се говори за нея, но когато се направи почитане на един аборт, никой не обвинява как го е направил, защо го е направил. Факт, просто е направено. Този аборт е направил място за следващо дете, за следваща връзка, но би било хубаво тази душа да се почете. Има практики, които се правят и прилагат, да се даде име, защото може би, или не може би, светът е пълен с заклещени души, които не могат да преминат в отвъдното. И ние хората не си даваме сметка как може да ни влияе един аборт на взаимоотношения, на здраве, на реализация, материализация. И това аз не съм си го измислила, това е факт, има книги, има доказателства как действа, както и има реални случаи, в които аз лично съм виждала как на хората им се оправят взаимоотношенията или им се облегчава живота. За напред просто се усеща една лекота, едно отпушване. Същото се прави и в констелациите, който е запознат с констелациите, но всичко е малко по-различен метод, инструменти много, пътища много, за да стигнем до една и съща цел. Моите инструменти са квантовите практики и цветните есенции, плюс констелациите. Това е уникален метод за мен и колкото повече хора се запознават с тези инструменти и методи, могат да си подпомогнат живота към по-добро. Също благодарностите. Есенциите се приемат вътрешно. Има спрей, сапуни правя от тях, повеждат към осъзнавания. И се получават феноменални разгръщания. Просто хората променят се животи. Защото ние без да осъзнаваме стоим се едно в един аквариум и виждаме доколкото виждаме от тук до тук. Не можем да видим голямата картина, да допуснем, да се разширим, да погледнем по-глобално. Също така помагат за травми, програми, повтарящи се модели, най-вече от рода. Например, в взаимоотношенията ще дам пример, защото това е много дълбока и огромна тема. То не може тук с едно видео да се опише, но който го усети и го грабне и иска да знае, да си подпомогне, може да ми пише. Аз съм насреща. Давам пример. Например, във взаимоотношенията. Едни и същи 5 връзки. Мъжете са различни. Но се случва едно и също.
чувството е едно и също, раздяла неизбежна. И ние си казваме, то не става. Вината е в него. Ами не, вината е в нас, защо привличаме това и да се запитаме какво има в мен, каква програма, какво убеждение, какви родови преплитания, повторяемости, и това правят есенциите и квантовите практики. Но, когато човек желае да работи с себе си, той да на сесия и там вече се поглежда, повдига какво се позволява да се освободи, какво не се, докъде може, докъде не може, и просто човек усеща едно облегчение. И вече е готов за различно действие и различна постъпка. Да, пътя не е много лесен. Работа с себе си е постоянна. И така, който желае, мога да му разкажа. Да му покажа това, което аз мога и знам. И това е една малка част от всичко, което правят практиките и цветята. Пак казвам, темата е огромна. Много мога да говоря. И така по-малко ще казвам, но главното, което исках да споделя, е за абортите и за тези заклещени души. Заклещените души също могат да бъдат убийство, самоубийство, смърт, която не е естествена смърт. Тези души не могат да преминат между света на живите и на мъртвите са. И това може да се случи също, когато в рода назад има някой неприет, отлъчен и той намира някой жив, ние казваме то обсебан. Обсебан, това значи, че някой невидян, неприет в рода си намира жив, да покаже, че той съществува в този род. Просто това са изгонени души, неприяти, отлъчени, алкохолици, убити, самоубити. И ние не си даваме сметка. Има инструменти, има методи, с които може да се почитат тези души, да бъдат освободени, и така се получава лекота за целия род, за човека, който го осъзнал, и просто има една лекота. Благодаря ви, прекрасен ден. Който желае и го е докоснало и иска да повдигне тази завеска, да заповяда.